София, 17 часа и 55 минути. На телефон 112 е подаден сигнал за помощ. Младеж в опасност и съмнение за опит за самоубийство. Младеж забелязан на ръба на рушаща сграда без прозорци с разперни ръце. Сигналът е подаден от граждани съседната кооперация. Имаме ли информация колко етажа е сградата? Да, 5 етажа и това е бившата ЖП болница. Побързайте! До минути сме там. Инспектор Владимир Пеев и полицай Лидия Добрева веднага се насочват към посочения адрес. След броени минути, патрулиращите полицаи стигат до адреса, на който се намира сградата. На 150 на адреса сме. Виждаме детето. И се опитаме да го свалим. Разбрано, да ви изпратим ли психолог? Ще държим връзка. В момента не можем да чакаме психолог. Трябва да действаме незабавно. Ситуацията, която заварват, е опасна и застрашава живота на дете на видима възраст 15 години. Здравей! Чакай спокойно. Как се казваш? Ела насам, ела по-близо към мен. Не се притеснявай, ела. Ела с мен. Не се притеснявай. Как се казваш? Алекс. На колко години си? 15. Къде живееш? В Редута. Сам ли си тук? Нищо не съм направил. Нещо да не се е случило вкъщи. Не, Какво правеше на ръба на сградата? нищо. Как нищо? Какво правеше на ръба на сградата? Нищо не съм правил. Младежи изглежда стреснат. Определено крие нещо. Какво правеше на ръба на сградата? Инспектор Пеев чува шум от дъното на коридора. По всичко личи, че 15-годишният Алекс не е сам в сградата. Ей, момче! Стой! Момче, спри! Стой! Спри, момче! Стой! Нищо не съм направил. Спокойно. Какво правиш тук в тази сграда? Просто разглеждахме. Как се казваш? Спри на Мартин. място. Нищо не съм направил. Дай си личната карта. Аз... Бързо. Няма носи. Как може без лична карта да ходиш? Знаеш, че сега в момента аз мога да те закарам в управлението и да те арестувам. Сигурен съм в този случай с тези момчета, че не става въпрос за самоубийство. През дългогодишната ми практика съм попадал на достатъчно лица, които наистина искат да отнемат живота си, и тези деца не са едни от тях. Тук се случва нещо друго. Колега, намерих там в коридора още едно момче. Заедно ли сте вие там? Какво правихте тук? Нищо, просто разглеждахме. Как ще разглеждате? Това изоставена сграда, незаконно е да се влиза. Какво правихте? Слушам, обяснение. Искам да ми дадете имена на родителите си и телефони на родителите си. Лични карти имате ли? Не. Слушайте, колега, чакай. Ако вие не ми дадете телефоните на родителите си, да им се обадим да се свържем с тях, от тук в момента ви карам в районното управление и искате, не искате, пак ще се срещнете с родителите си. Затова по-добре сега да се разберем. Добре, ще ви кажа, ама... Няма да казвате нашите. За ти оговорки, без Оговорки не оговорки. става. Айде, слушам. Искам да си я правя някакви снимки. Екстремно селфи. Какви снимки? Какво е това екстремно селфи? Чакай сега, ти се снимаш там, а ти какво правиш? Ти стоиш и го гледаш, ако падне това момче долу и се отрепа, какво правим после? Ние внимаваме. Как внимавате, бе, момче? Как внимавате? Погледни горе, само погледни от тук, ако паднеш. Е хубаво, аз го снимам. Нали трябва да си докажеш, че е екстремно селфито? На кого да докажеш? Какво? На един влогър. Има една група във Facebook Freerider. Там всяка седмица дават нови предизвикателства и нещото беше да си направиш екстремно селфи. Модата на опасните селфита вече взима жертви. Заради няколко лайка момчето можеше да се убие. Виж ме, момче, кой нормален човек застава на тая опасна сграда да снима? Ако паднеш, знаеш какво става с тебе долу? Колко нещастни случаи има на умрели деца от такива точно опасни снимки? Ние внимаваме. Айде да ги вземем местата. Вземем ги Айде, децата, караме ги в районното. Айде по-бързо, по-бързо. Трябва да уведомим родителите, макар че няма извършено престъпление, те са хората, които могат да вземат необходимите мерки. Двамата тинейджери доброволно дават телефонните номера на своите родители.
Родителите на Мартин и Алекс пристигат на адреса, за да ги приберат, и двамата патрулиращи полицаи получават уверение, че родителите ще упражняват контрол с цел превенция на последващи постъпки от страна на двете деца. По-късно същия ден, с помощта на колегите си от отдела за киберпрестъпления, полицаите успяват да разберат къде живее влогърът, предизвикващ последователите си да вършат опасни дейности. Полицаите Пеев и Добрева са изпратени на адреса най-вече с превантивна цел. Дори да открият автора на групата, дежурните полицаи нямат право да го задържат, тъй като според закона не е налице престъпно деяние. Задачата на инспектор Пеев и полицай Добрева е да проведат събеседване с подбудителя с цел превенция на подобни прояви в интернет пространството. Добър ден, полицай Пеев, полицай Добрева, Столична дирекция. Длъжни сме да ви информираме, че от този адрес има компютър, в който е направена фейсбук страница, която отправя опасни предизвикателства към тинейджери. Не разбирам, не знам как. Ще разберете се. Мога ли да ви помогна? Днеска сме хванали едно дете, което правеше опасни снимки на една изоставена сграда и за малко да не загине. И това нещо се случва от вашия апартамент. Колко души живеят в апартамента? Аз и сина ми. Бихте ли извикали сина си? Ники? Ела, майко, моля. Ела. Добър ден! Добър ден. Търсиме лице, което е направило фейсбук страница Freerider. Нещо да знаете? Не, нямам никаква представа. Бихте ли позволили да влезем да огледаме? Да, разбира се, заповядайте. Очевидно е, че сам няма да признае. Хубаво е, че жената ни пусна да огледаме, тъй като без позволение на живущите или съдебна заповед нямаме право да влезем. Аз ще погледна само. Не, защо трябва да ми ровичкате в компютъра? Момент. Защото трябва да погледна тази група, дали е същата, която търсим ние. Добре да имам фейсбук група и какво? В днешно време всеки има фейсбук група. Това да не е някакво престъпление. Не е престъпление, само ако не подбужда опасни действия, както твоята група. Аз не съм карал никой нищо да прави. Караш млади хора да си правят екстремни снимки. Как може да направиш такова? С какво се занимаваш ти изобщо? Ти можеш ли да си представиш, ако някой беше пострадал? Как? Да, вижте какво вижте. Не Не мога можем да да сме сигурни, че в конкретния случай никой не е пострадал. Вие знаете ли колко деца стават жертва на подобни подбудители, като вашия син? Колега, трябва да съставим протокол за предупреждение, за да може да се преустановят такива деяния, защото това е опасно за народното здраве. Често родителите нямат и бегла представа с какво се занимават децата им. Не веднъж сме попадали на шокирани родители в нашата практика. Аз просто не мога да повярвам. Това не може да се случи. Защо го правиш това нещо? Аз не карам абсолютно никой нищо да прави. Да, ти не караш никой нищо да прави, сядаш си тук на компютъра и подбуждаш млади деца да ти се връзват на акъла. Знаеш в моята практика колко случаи има на такива неща? Наясно ли си? Две малки деца отиват подбудени от такива като тебе, качват се на стар железопътен вагон да правят селфи. Безопасно селфи като твоето и ги хваща волтовата дъга и двете деца са на място. Ти на колко години си? На 18. И си пълнолетен на всичкото отгоре. Сега, факт не е престъпление да имаш фейсбук страница. Но проблема е моето момче, че като съм правил тази фейсбук страница, подбуждаш малки деца към опасни деяния. И ако това нещо следващия път се случи, имаме нещастен случай, какво правим тогава? Добре. Какво ще се случи тогава? Ще На кой на съвестта ще тежи това нещо? Искам този профил да бъде изтрит. Добре, ще изтрия фейсбук. Веднага. Сядай и го три веднага. Пред очите ми искам да видя как ще го изтриеш. Много съжалявам, много се извинявам за поведението му. Просто аз ще обърна повече внимание и няма да се повтаря. Редно е така да бъде. Сега, все пак, ние с вашия син се разбрахме. Нали така? Николай, разбрахме ли се? Да. Така, той е пообещал, слушайте ме внимателно, обещал е, че ще изтрие страницата. Вие като родител сте длъжен да го наглеждате. Много повече внимание. Разбира се, аз просто съжалявам, много съжалявам. Няма да се повтори. Това е... В крайна сметка, вижте, идеята е да гарантираме безопасността
на децата. Това е. Дори не съм си представила, че това може да се случи. Но е факт. Разчитаме от тук нататък на вашето отговорно отношение като родител. Това лице повече да не повтаря тези действия. Да. Ще обърна внимание и много, много съжалявам. Извинявам се за поведението му. Мога само да се надявам, че Николай ме е разбрал. В такива ситуации няма какво друго да направим, освен да го сплашим с цел превенция. И занапред такива действия да бъдат предотвратени от него, за да опазим народното здраве. След посещението на полицията в дома му, 18-годишният Николай Велев изтрива Фейсбук групата с предизвикателства и повече никога не прави подобни групи. Изоставената опасна сграда е поставена под денонощна охрана. Според световната статистика, 259 души са загинали в опит да си направят перфектно селфи за последните 6 години. Средната възраст на загиналите при селфи е 23 години. В България подобни инциденти се случват поне веднъж годишно.